Уважаеми представители на медиите, добър ден на всички. Днес тук пред вас съм заедно с представители на веригите за продажба на хранителни и други стоки. Господин Матеев, Сдружение за модерна търговия, господин Гаврилов, Метро, госпожа Драгийска, Лидъл. Като Сдружението за модерна търговия представлява и още няколко вериги. Всеки, разбира се, ще каже каквото желае. Започвам аз с това, което тече като комуникация от сутринта. Първо сутринта след Министерски съвет, заедно с премиера, проведохме видеоконферентна връзка с представители на различни сектори в земеделието и браншови организации, най-големите представени, обхващащи целия спектър от земеделие в България. Зърнопроизводителите, Асоциацията на земеделските производители в България, представителите на млекопреработвателите, на производителите на мляко, на животни, на плодове, на зеленчуци и на биопродукти. Всички се включиха в среща по отношение приетото постановление на Министерски съвет за създаването на регионални къси канали за доставка в търговските вериги. Вчера в Народното събрание се прие и определението за обхвата на търговските обекти, които ще попаднат в това постановление. Всеки оператор, който има над 10 обекта на територията на цялата страна. Тоест, този обхват е твърде широк и той не обхваща само веригите, чието сдружение в момента е тук, например. Казвам го, че обхвата е доста по-широк. След тази среща изразила, разбира се, подкрепа на постановлението. Това е нормално. То е продукт и на техни многогодишни настоявания. Част от трябва да отбележа и съм длъжна да отбележа и да благодаря, че част от операторите работят последователно по този принцип от 1-2 години и малко по малко нещата се случваха, но настоящата криза, настоящата пандемия ни принуждава да вземем бързи ликвидни мерки с цел минимизиране на щетите, на загубата от свитите пазари като цяло в Европа и в света, да минимизираме изхвърлянето на храна, такова каквото вече се вижда в други страни, и да оцелеят нашите фермери в най-уязвимите сектори. Това са животновъдство, млекопроизводство, месопроизводство, плодове и зеленчуци и свързаните с тях, разбира се, хранителни предприятия. След тази среща веднага бе проведена среща с колегите, с които сме тук заедно с премиера Бойко Борисов, на която среща отново бе обсъждано постановлението на Министерския съвет по отношение създаването на регионалните къси вериги за доставка на свежа продукция и друга такава от местни производители. Аз ще дам думата на останалите представители. В хода на срещата мисля, че постигнахме обединение с всички съвместни усилия това да се случи. Българските производители, местните, да получат достъп при този допълнителен канал на доставка, като пак повтарям, че всичко, което веригата си управлява към момента, съответния оператор, това са си и техни принципи, те се запазват. Разбира се, всеки от тях даде и допълнителни предложения. Аз в това трудно време мога да благодаря само на всички оператори, които ще бъдат, разбира се, наистина достатъчно експедитивни, бързо да предприемем мерки за намаление на, за компенсиране на намалението на потреблението. Тези мерки са доста повече. Няма как някой да си мисли, че това е единственото спасение в тази криза. Мерките са няколко, по няколко направления, но безспорно основното остава достъпа до българския потребител. А вече избора е само негов, какво ще потребява, какво ще консумира. Ние оставаме отворени за всичко в хода на изпълнението на постановлението да го обсъждаме.
Готови сме да бъдем модератори, ние познаваме сектора във всеки регион, предложила съм го на всички, с всички видове производители, така че всичко да стане в полза на нашия потребител. Благодаря от колегите, който реши да вземе думата. Добър ден и от мен. Искам да благодаря... Само бихте ли се представили, моля ви се? Да, Милена Драгийска, управител на Lidl България. Искам да благодаря и на премиера, и на вице-премиера Дончев, и на госпожа Танева, че на току-що приключилата среща не само се обединихме около работещи мерки, но имаме и общо разбиране от една страна за необходимостта по разумен начин, по смислен начин да бъде подпомогнат българския производител. Нещо, което ние и продължаваме да правим и сме правили до сега, но ситуацията в момента е различна. Така че посланието, което искам и чрез вас да отправя и от името на колегите от другите търговски вериги, не само от Lidl, е, че в кризисна ситуация трябва да се отворят максимално много канали и мерки, които да разрешат този комплексен проблем. Затова и представихме на премиера и на госпожа Танева допълнителни мерки, по които работихме последните дни, и за финансиране, и за улесняване на логистиката, може би най-съществения проблем, за да се предложи местна българска продукция от малки производители на рафтовете, при гаранция за качество в полза на потребителя, както и други мерки от краткосрочен, средносрочен и дългосрочен характер. Също така искам да уверя като следващо послание, че българските производители могат да са спокойни, тъй като ние сме убедени и като български мениджмънт на тези компании, и като българи, че тази подкрепа е изключително важна в този момент и поискахме от Министерство на земеделието в пълна координация да скъсим пътя на комуникация, за да можем по места да помогнем на най-спешните, които отутре буквално биха извадили продукция и на които, например, е отказан износ на същата. Също така, искаме да уверим, че заставаме категорично зад становището, че българското сурово мляко трябва да бъде минимум на 90% онази суровина, която да се вложи в млечните продукти, които ние предлагаме на рафтовете си и които се произвеждат в България. По това спор не може да има. Само че обяснихме и на премиера, че налагането пък на изцяло ограничение за сортимент, който е изключително български, може да доведе до, как да го кажем, съответна мярка от държавите, чието продукти и сега са на нашите рафтове. Вие ги познавате, дали е моцарела, дали е пармезан, дали е немски пудинг и така нататък, от страна на тези страни, а това не бива да го допускаме, тъй като ще попречи на износа, който пък правим търговските вериги на българска продукция в тези страни. Също така това би могло, ако в крайна степен се прилага, да доведе и до ограничение на избора пред българския потребител. А всъщност нашата задача е да пазим този крехък баланс между интереса на българския потребител, защитата и помощта за българския производител, и ние като търговски вериги да бъдем медиатора между едните и другите. В този ред на мисли се обединихме около такива работещи мерки, които ще предоставим буквално незабавно на Министерство на земеделието, както ви казах, че сме работили по тях последните дни, за да допълним тази по-широка палитра, с която помощта да бъде адекватна, точна и да изпълни целите, за които сме се събрали, а те според нас са безспорни. Само една цифра бих могла да ви дам по повод износа за една година. Само през канала на Lidl
са изнесени от 30 милиона предходната година, 42 милиона през 2019 година. Тоест ние трябва да държим сметка и за този интерес на българските производители да продължават да разчитат на пазарите за износ. Ще го поясня, тъй като виждам по лицата ви, че може би не стана ясно. Ако през 2018 година Lidl България е помогнал на български производители да изнесат своята продукция в други страни, в които има Lidl магазини, и тя е била на стойност от 30 милиона лева, през 2019 година същия този обем е нараснал на 42 милиона лева за българските производители, които са успяли да продават в мрежата на Lidl от около 11 000 магазина в 32 държави на своите продукти. Това го давам само като пример, за да илюстрирам, че и този баланс между възможности за износ за българските производители и сега да защитим родното производство в условия на криза, и него трябва да го пазим, за да може да бъде успешна помощта ни за тях не само днес, но и утре и други дни, да нанесем, както се казва, други вреди. Благодаря. Благодаря. Йордан Матеев се казвам и съм изпълнителен директор на Сдружението за модерна търговия. Бих искал да потвърдя от името на всички членове на Сдружението за модерна търговия, че ние подкрепяме българското производство, че ние ще продължаваме да поставяме на рафтовете на нашите магазини качествена българска продукция. Ние разбираме колко тежки времена предстоят и бихме искали да уверим българските производители, че те ще намерят място на нашите рафтове. В същото време трябва да кажем, че изборът е на българския потребител. Затова ние апелираме към българските потребители, ако искат да бъдат съпричастни с българските производители, да изберат българското. Това е отговорният избор и това е мъдрото решение, което разрешава проблемите в сектора в много други страни. Добър пример е Франция. Ние предлагаме да бъдем умни, да изберем доброволни мерки, които решават проблемите краткосрочно, средносрочно и дългосрочно, за да може българското производство да излезе от тази криза много по-силно. Благодаря. Здравейте от мен. Георги Гърневски от Метро. Първо искам да уточня, че Метро не е член на Асоциацията за модерна търговия и в тази връзка се радвам, че ще можем и днес и ние да изкажем съвсем набързо и накратко виждането си по темата. То е с помощта на Министерството на земеделието и храните и лично на госпожа Танева. Още от 2016 година ние започнахме програма за работа с малки производители. Ние вече имаме над 300 малки регионални, локални производители, които доставят на Метро. Но не това е важното. Важното сега е, и на този разговор се разбра, и уточнихме позиции, че не е време за напрежение, не е време за спорове, не е време за тежки дискусии. Сега просто трябва да се обединим, защото хората, клиентите, производителите, всички са в трудно положение. И сега е момента, в който ние просто трябва да намерим най-добрите начини и най-добрият път и уредба, за да сме от полза на цялото общество. И производители, и клиенти, и търговци. За да има бъдеще това, което правим. Много е важно. В този смисъл, от наша гледна точка на Метро, постановлението напълно съвпада и със стратегията ни. Дори ние нямаме нужда от това постановление, но няма проблеми с него и без него ние не се променяме. Вървим напред. Важното е да има разбиране. Да, дребни детайли обсъждахме. Благодаря и на господин Бойко Борисов, и на госпожа Танева, че са отворени, защото в дискусия, в диалог ние можем да намерим най-добрите решения. Важното сега е да сме от полза на хората. Продукцията е по полето. Тя трябва да намери най-бърз път до магазините.
Това за локални директни доставки е много важно, защото ние имаме стратегическа задача да запазим типичните български сортове, продукти. Те не могат да минават през дълги вериги на доставка. Така че има много добри неща, които ние трябва да продължаваме да изпълняваме, а още повече сега в тази криза. И от тази гледна точка днеска беше един добър ден, в който уточнихме кое може да ни помогне да бъдем по-бързи в реализацията на идеята. Основната идея, пак казваме, производството, което в България сега трудно може да бъде изнесено, да намери повече място на нашите регали. Да помогнем на малките животновъди да си продадат млякото. Да помогнем на хората с ягоди, с малини, да помогнем на българските салати да си намерят място на регала вътре в търговските обекти и да бъдем от полза на обществото. Благодаря. И аз благодаря на колегите за подкрепата. Да. Въпроси, моля. Ако позволите, Българска национална телевизия, Зоя Велинова, аз ви поздравявам за това споразумение, защото вчера тона беше доста по-различен. Имам въпрос, два въпроса. Първият е, има ли верига, която всъщност не се включи в това споразумение? И втория, моля ви, нека да бъдем кратки и ясни. Кои са тези краткосрочни мерки? Казахте финансови, логистични, но нека на практика да ги разберем. Първо аз ще отговоря, после който иска да допълни от колегите и да изложи визията си. Първо, по отношение на определението за което касае обхвата на постановлението на Министерски съвет, което очакваме да се обнародва във вторник. Всеки собственик на повече от 10 обекта за търговия с храни. Тоест и аз не мога в момента да кажа какъв е списъка, защото във всеки по-голям областен център има също местни оператори с повече от 10 обекта. В този смисъл мога да отговоря с едно изречение. Няма нито една изключена верига от познатите на всеки потребител в национален план от обхвата на това постановление. По втория въпрос. Постановлението е ясно, то е в два члена, според ситуацията и как тя се променя с представителите. Днес на срещата се говорихме, че разбира се, то може да се развива. Кое е краткосрочното от наша гледна точка? Как да намалим щетата от проблемите идващи от намалената реализация? Не работят ресторанти, не работят хотели. Карантините продължават и по отношение на тези два сектора виждате анонсите от цяла Европа, че няма краткосрочна визия за отварянето им. В този ред на мисли краткосрочните мерки за нас са целият набор от мерки, който би позволил на тези пазарно неустойчиви фермери, на нас това е напълно ясно, да останат в сектора, а да не фалират и излязат от него. Като първо всички възможни канали за достъп до предлагането на тяхната продукция до крайния потребител. На практика това са магазините за храни. И в тази посока приехме две мерки. Най-известната от тях е постановлението на Министерски съвет с член 1 за създаването на регионалните канали за къси доставки. Първа мярка от миналата седмица, държавна помощ в размер на 5 милиона лева за стимулиране изкупуването и заплащането на българските оранжерийни домати, краставици и пипер, които вече без пипера се рекултират, от малките хранителни магазини по места, абсолютно локална мярка за цялата страна. Втори пакет от мерки. Възможността на сектор растениевъдство, който е бенефициент по държавна помощ за примерно хладилници, сортировъчни машини в размер на 18 милиона лева прием, който беше пуснат, авансово да им бъде платена субсидията с идеята да бъде завършена максимално бързо въпросната инвестиция. Там са близо 200 оператори, които са кандидати, за да отговорят на изискванията на търговските оператори
да не казвам вериги, защото да не предизвиквам други въпроси, за излагане на продуктите. В същото време и на тях днес им казах, че за всяка необходимост ние логистично ще съдействаме максимално, защото на нас не е ясно, че не всички малки производители са готови. Те, ако бяха готови да изпълнят всички изисквания, ние нямаше да водим този разговор. Но в момента, както всяка страна, така и България е длъжна да се погрижи за хората си, като най-уязвими са най-финансови неустойчивите. Това е истината. Да продължа с мерките. Второ, предоставихме пак с решение на Държавен фонд земеделие възможност секторите плод и зеленчук да получат авансово като под формата на кредит с ниска лихва, 2%, 75% от увързаната си подкрепа, с целта да продължат производството си, защото смятаме, че в крайна сметка всичко трябва рано или късно да започне в обичайния си ритъм след карантината. Важното е да няма излизане от сектора. В последните години, благодарение и на увързаната подкрепа, която стана възможна в настоящия програмен период, който е към края си, ние в някои сектори и от плодовете, и от зеленчуците имаме добри показатели. Примерно на черешите имаме ръст с над 30% в износа. Имаме нови насъждения. Зърнопроизводители започнаха да диверсифицират. Тоест, нашите усилия са тези тенденции да продължат. И правим всичко възможно да преодолеем настоящите последствия от пандемията, които се случват не само у нас, навсякъде в Европа и в света. Също така, графика за плащанията по линия на различните мерки по директни плащания. Той върви най-рано от която и да е година. Вчера се преведоха 445 милиона лева, последния най-голям пакет, 122 лева на хектар ставка на близо 57 000 земеделски производители. Следващото плащане е така по-чакано, по-голямо, е на биопроизводителите и се надявам там, че проблемите с биорегистъра ще бъдат решени, за да ги платим пак в съответния срок. Също така, приключваме успешно и няколко комуникации с комисията. Очакваме на 27 април да стартираме и дългоочакван нов прием по мярка 11, по която насочихме 40 милиона евро за подкрепа на биопроизводството, както и така една специфична мярка на Ратрива. Няма да влизам там в детайл, защото тя не касае разговора. Първо започнахме с мярката в полза и в подкрепа на изкупуването на българските агнета. Към момента нямаме информация или получени сигнали. Смятаме, че всичко върви така, както в тези трудни условия искахме да постигнем. Надявам се наистина всичко това да има ефект. Моля ви за малко уточнение от ПИК с въпросите, тъй като става дума за веригите. Тези мерки временни ли са само до края на карантината или ще се запазят и след това площите, на които ще се предлага българска продукция? На какъв принцип? На количествен, на площ, на какъв принцип или на асортимент? И още един въпрос. Как някак си да се свързват местни, централни и прочие производители? Чукат на вратата, към кого се обръщат? И как става доставката и появата на тази продукция на щандовете на съответните вериги? Така, първо по отношение на срока на мерките. На мерките в обхвата на постановлението има и срок, то е 31 декември тази година, или на практика с тези мерки целим намаляване на щетата и на дохода, компенсиране намалението на фермерския доход на тази реколтна година, тъй като реколтирането при оранжерийните зеленчуци вече започна и до края на лятото се реколтират останалите сезонни български плодове и зеленчуци. По отношение колко ще продължат, аз мога да кажа каква визия имам или каква надежда. В рамките на тези спешни мерки, така както някои оператори са намерили и пазарния смисъл от всичко това, така и другите оператори
да намерят наистина и механизъм, такъв какъвто е пазарен, за тях това е добре и това да продължи. Но всичко това ще го покаже идващото време, защото и фермерите трябва да положат усилия, то не е едностранен процес. Как ще ги намерят? Аз вече анонсирах. Министерството има регистра на всички, ние сме готови да бъдем медиатори и на ниво министерство, и на ниво областни дирекции, и на поземеделие, където са ни всички регистри на производители, и на безопасност на храните, където са регистрите на преработвателните предприятия. Ако позволите. Да, благодаря много. С оглед уважението към въпросите, които поставяте, позволете ми да се върна, за да отговоря за конкретните мерки и веднага ще допълня към вашия въпрос. Първо, абсолютно само мога да допълня казаното от министър Танева с примера за агнешкото месо, госпожо Велинова, относно какво сме решили като краткосрочни мерки. Освен, че получихме списъци с кланници и малки производители, т.е. фермери, които отглеждат агнешко месо, ние, например, само от подадените списъци, буквално преди 10 дни от Министерство на земеделието, сме контактирали над 10 от тях, за да допълним поръчките си за 100% агнешко месо, което виждате и по рекламите всички вие. Това е една конкретна мярка, която, както обяви министър Танева, довежда поне за момента до това, че българско агнешко не е зависнало, на жаргон казано, никъде. Второто нещо е, че помолихме за подобни списъци на оранжерийните производители, както на плодове, така и на зеленчуци, за да може нашите търговски отдели да ги погледнат и да видят с кои от тях вече работим, тъй като това е факт, и кои други биха могли да бъдат онези нови доставчици, които без да накърняваме интереса на досегашните си български партньори, с които са договорени вече и количества и плащания са потекли, ние всъщност да можем да ги потърсим и тези допълнителни, за да видим какво може да се направи по най-бърз начин, за да не залежава тяхната току-що откъсната продукция. Трета конкретна мярка, не мога точни цифри да цитирам за всички вериги, но за тази, която аз представлявам, мога да кажа, че 18 март насам в сектора на млечни продукти, на сух сортимент и други, сме сложили в асортимента си 57 нови продукта, което е огромна работа, уверявам ви, от 18 март насам да се листнат, т.е. да се мина и през договорен процес и през всичко останало, такива нови продукти, с което всъщност имаме конкретната подкрепа за определени производители. Мога да продължа и нататък, затова искам да спомена и още нещо, че от 13 март насам ние сме предложили на доставчици, с които работим и обявихме и пред госпожа Танева и господин премиера, че бихме продължили тази мярка до 31 декември, до когато е срока на постановлението. Сме предложили много къси срокове за плащане, между 7 и 14 дни на абсолютно всички доставчици от България на Лидъл. И това имам уверението от колегите от другите търговски вериги, от техните управители или собственици, че те правят същото, а онези от тях, които още не са го обявили, ще го обявят. Към въпроса на ПИК. Да, господин премиер и госпожа Танева ни увериха, че както за всички мерки с оглед динамиката на ситуацията, ние трябва наистина в движение да преценяваме кое, как, точно и с какъв срок на действие. Тъй, че аз лично не се наемам да имам интелекта, познанията и провиденческите способности, за да ви кажа коя мярка, дали ще действа до 31 декември, дали ще действа до 31 март до година. Трябва да бъдем адекватни на ситуацията. По отношение на втория ви въпрос за механизма, всяка от веригите има свой бизнес модел на работа. Той не бива да бъде твърде много разклащан, тъй като това ще доведе до последици, които няма да бъдат добри за потребителя. Ето защо ние предложихме Министерство на земеделието, за щастие прие и това предложение, да седнем заедно и да видим кой е работещия механизъм, това, което и вие казахте, включително и логистично, за да може всяка верига според своя бизнес модел, но с
Мисълта за помощ на малкия производител и без да рискуваме интереса на потребителя като качество и цена, да го направим така, че да сработи. Повярвайте ми, има такива възможности. Ще се концентрираме да изчерпим именно тях. Не искам да навлизам в подробно, защото тук метро ще каже господин нещо. Господин Гърневски също иска да... Съвсем набързо и конкретно. По първия въпрос, който е за мярката, както казах, ние от 3 години на практика сме приложили, т.е. когато изтече постановлението, за нас няма значение. Ние продължаваме да работим. В тази връзка, понеже вече имаме опит с Министерството и понеже знаем как стават организация на срещи с производители, не е лесно, много са, хиляди са. Това, което говорихме отново, нашия опит е през регионалните звена на службата за съвети в земеделие или през структурите на Министерството. Те се действат за установяване на контакти и връзки. Ние правим срещи с земеделски стопани, които са регистрирани, изпълняват всичките законови изисквания, водене на дневници, анализи, вода и така нататък, за да знаем, че когато се обърнем, ние помагаме на тези, които са отговорни също и те към общество и държава. Ние вече сме минали над 2000 срещи в тия години и ще продължим да го правим. Сега ще е малко по-трудно, защото е карантина, пътуването е ограничено и зато изговорихме за варианти през видеосрещи, в които Министерството да не съдейства. Моля по един, защото не се... Да. Здравейте, телевизия Европа, Деница Гацинска. Министър Танева, приключва ли войната между вас и търговските вериги, както и определихте вчера? И каква е цената на постигнатият компромис? И втори въпрос. Опитва ли се в момента държавата да води политика на протекционизъм? Възможна ли е такава политика в условията на свободния пазар и Европейския съюз? Благодаря. Благодаря за въпроса. Аз война с никой не водя. Който я води с мен е свободен или да я води, или да не я води. Аз не мога да кажа нищо. В никакъв случай става въпрос. Но ако трябва, между другото, да определя ситуацията, в която сме в момента във връзка с пандемията и последиците от нея, повярвайте, наистина ежедневието ми е като в извънредно положение. Това е истината. Това е на практика. Защото всеки ден се налага да вземаш извънредни решения, да търсиш най-бързите мерки. Всичко се променя всеки ден. Всяка държава налага някакви решения с цел да спаси народа си, да омекоти удара от тези последствия. Това рефлектира върху всички партньори, така че усещането в тази ситуация наистина е... Не бих казала обичайното. Така че отговарям на въпроса, изобщо не става въпрос. Аз тръгнах, даже нещо повече, аз и на колегите казах в хода на разговорите днес, дори редакцията на член 1 и изключването на първоначално предложения процент, дори е по мое разбиране, за да даде на тях самите свободата, според бизнес модела на всяка от тях, да си решат като маркетингов подход, как да приложат този регионален къс канал на доставка. Това не се е искало от бранша, аз го направих даже въпреки техните предложения. Така че на мен ми е ясно, това е трудно и за двете страни, аз говоря и за фермерите, не за земеделието. Трябва да се направят усилия, но това е една възможна мярка и най-ефективната мярка, ако се направи както трябва, за да умекоти удара върху пазара. Това е истината. Цената на компромис, не, аз мисля, че тук всички сме по еднакво разбиране, че трябва да се направят допълнителни усилия. На мен ми е ясно, че тези допълнителни усилия са съответни разходи, но в криза е така. Губят всички. Всеки губи по-малко. Важното е тези, които са най-неустойчиви, тяхната да загуба да е такава, че да могат да продължат. И истината е, че в такива кризи най-богатите следва да загубят най-много. Това е справедливото съотношение на разпределение на щетите, от която и да е криза. Опитваме се да направим така, че да оцелеем. Говоря Николова, BTV. Може. Моля ви само, колеги, да, Горя Николова от BTV. Искам да ви попитам, направен ли е разчет по области и точно каква продукция има, какво е нейното количество и също така не стана ясно каква площ ще вземат от хранителните вериги тези продукти. Благодаря. И те колегите ви казаха, че това е въпрос на маркетингов подход и решение, едва ли биха могли да кажат процент. Аз казвам смисъла на това, че го изключих от последната редакция, защото те са
в крайна сметка това е бизнес модел, който те се решават как да приложат този текст. И не мисля, че може някой, който и да е то, да даде отговор. А втората част на въпроса ви, каква беше за количествата ли? Всеки, да. Защото беше споменато като достатъчна площ, просто не става ясно какво значи достатъчна площ. За всяка област имаме подготвени регистри. Те по принцип съществуват и който оператор ги е поискал, са изпратени. Госпожа Драгиска ви каза, че те са получени от тях и оранжерините, и списъка на кланниците с производството на агнешко, всичко, което започна вече като реколтиране. Имаме абсолютно всички данни. Може ли само да уточним, господин Гаврийски, от търговските вериги, но кажете ни, за колко време търговските вериги ще могат да направят тази реорганизация, така че на тези обособени места, щендери, да бъдат поставени въпросните български продукти, всички продукти на едно място ли ще бъдат, млечни, месо и така нататък, независимо от колко производители имате, ако имате само един, и то ли ще бъде... Така, доста така, добре, разбрахме въпроса. Само да се допълни отговора и друг, който госпожа Драги искаше отговори много на вашето. Бързо, да, много бързо ще отговоря за площите. Питате какво значи достатъчно. Ние си имаме, малко в кухнята на търговията, ние си имаме железни правила за оптимални процеси. Такива, че с едно зареждане днеска, да знаем, че стоката ще издържи цял ден на покупки, за да не се губи излишен труд, хора, време и така нататък. Това е разход. Тоест, достатъчно означава така изложена стоката, че спазвайки всички наши вътрешни правила, ние да знаем, че тя непрекъснато е изложена. Първо. Второ, дали българският домат ще е изложен на 3, 5, 10 метра, а ако 2 метра са достатъчни клиентите през целия ден да го намират и да се взимат спокойно, това, че е на 5 метра, не означава, че те ще купуват повече. За нас по-важното е, когато стоката е в сезон, особено през зеленчуци и плодове, но също важи и за млечни продукти, за другите, тя да се купува от България. Ние го правим на 100%. Купувайки от България, по дефиниция, заема 100% в този момент площ. Когато обаче няма производство в България на даден продукт и да искаме, няма как да му дадем тези площи. Това е логиката. И имаме и други железни правила, така нареченият томато принципъл. Хората търсят домата при домати. А ако не отделиме на някакво друго място скрити доматите, плодовете, това значи да сложим в някаква ниша българските продукти и пак на интересните регали да седат други стоки. Не. За нас е важно българската стока да е на най-доброто място. Там, на най-видното място, на първо лице, за да може хората да я видят, лесно да се вземат и да бързо да я вземат и да има и така наречената импулсна покупка. Това са детайли, които обсъждаме в момента, защото, пак казвам, ние искаме да помогнем. Госпожа Драги искаше да допълни. Да, освен това, което господин Гърневски спомена, аз ще се опитам да го илюстрирам с конкретни примери, които според мен ще ви помогнат да разберете в още по-голям детайл за какво става дума. За която и верига да си помислите в момента, сигурна съм, ще се сетите. Например, седмица на КФМ в Фантастико. Съответно, има регал там. Българското агнешко, да не го коментирам, то е обозначено с всякакви знамена, плакати. Сигурна съм, че го виждате. Ако помислите за Лидъл, не може да не ви направи впечатление и сега съществуващия рафт, родна стряха продукти, било в сухия асортимент, било при млечните, където са обособени умишлено, за да имат по-голяма видимост. За Била, тяхната програма с Била градини и така нататък. Но наистина много е важно да не забравяме елементарни търговски тактики, които биха помогнали да се продават по-добре тези продукти. Господин Гърневски даде тези конкретни примери. Това ние също искаме да го спазим, включително и в маркетинговата политика, рекламна и както искате я наречете. Само погледнете клиповете от последната седмица и от следващата и ще видите. Седмица на българските марки, ретро седмица и така нататък. Това са все продукти от България. И ние не бива да ги изваждаме от нормалния им контекст, т.е. други продукти, за да може потребителя не само да няма дефицит като дойде на рафта, а той да може да сравни и цената, да прочете етикета и да каже, да, това ми е любимата бисквита, това ми е любимото сирене. Няма смисъл да го отделяме някъде в страни, защото тогава наистина ще лишим от най-добрите търговски места
продуктите, които всъщност искаме всички да подкрепим. Това е отговор. Не можем да фиксираме и да ви кажем сега, да, е от тук до тук ще бъде за българско сирене. Нали, трябва да е смислено. Апостол, Апостол в БГНС, имам два въпроса към представители на търговските вериги и към вас, министър Танева. Първият ми въпрос е, казахте, че по списъци, които вече са раздадени, се водят контакти с представители. Има ли възможност от някои от тези, които са по списъците, да не попаднат в селекцията и какво става с тях? И вторият ми въпрос е, вчера по време на пленарно заседание беше поискано това постановление да премине в специален закон. Какво правим в този въпрос? Така, благодаря за въпроса. Много са важни наистина очакванията от ефекта на една мярка. Категорично всеки оператор по тези списъци е свободен да договаря по начин, обем, условия, които са въпрос на договаряне между производителя и оператора, който ще предлага храните и министерството, освен в предоставянето на възможност за тази директна комуникация, друго не може да направи. Това трябва да е ясно. Ние имаме общо близо 100 000 фермера, от които 16 000 примерно произвеждат плодове и зеленчуци. Те са разпределени в цялата страна. Безспорно някой може да откаже, да не се стигне до споразумение. Това е най-нормалното. Ние не сме казали, това ви е списъка, и защото не можем да го направим. Пак казвам, дори създаването на тази възможност е възможност наистина за пряк достъп, но той пак е въпрос на комуникация между двете страни. Затова казвам, че това е една от мерките, както всички останали за подкрепа на дохода. Разбира се, надяваме се от нея да бъде и най-чувствителният ефект за фермерите, разположени така регионално, за да можем да смекчим, как да кажа, последствията равномерно на цялата страна. Не знам дали ме разбрахте. Тоест, да, на нас ни е ясно, че най-големите фермери, защото има такива и в плодовете, и в зеленчуците, са пазарно устойчиви. Някои от тях са влезли в веригите. Ето, колегата от Метро каза колко земеделски производители от нашите регистри директно им доставят. Но, за съжаление, около 75% от тях, от тези 16 000 души, примерно, образно, са пазарно неустойчиви, неорганизирани и за тях наистина е проблем влизането на пазар с високи изисквания. И целта на това постановление, нашата комуникация, в момента да го направим извънредно, облекчен, а вече клиента избира. Но резултатите от тази мярка, пак казвам, ще ги усетим, изчислим или както щете го казвайте в хода на самата реколтна година кампания и накрая, когато ще видим какви са резултатите от всичко, което ни се случи в тази пандемия. Аз също ще се опитам с един конкретен пример, за да не говорим така. Разбира се, от перспективата на министър е ясно каква е гледната точка. Така както преди малко на въпроса за преустройството, всъщност се опитахме да обясним, че не беше смислено да затваряме магазини, за да правим преустройства точно сега. Така и когато ме питате за конкретни производители, дали биха останали извън. Тук дори не става дума за извън контактите. Онзи ден в един от разговорите се даде пример с конкретна оранжерия в конкретен областен град. Колега от търговска верига отговори конкретно, че буквално вчерашния ден е говорил с тази оранжерия и нейната продукция ще е готова юни. Очевидно е, че този производител в момента не е от тези спешните, за които говорихме преди малко, чиято продукция утре излиза и няма къде да се пласира, като да речеме ягодите, малините и така нататък. Така че тук има, бих казала, обективна логика. Дори ако щете, като вземете под внимание числото, което ви каза министър Танева, с 16 000 души, само телефонните разговори да се проведат, бихте ни разбрали според мен изключително добре, ще отнеме поне две седмици, дори всички наши байери само това да правят по цял ден.
На следващо място, свободния избор е нещо много важно. Има производители, които казват, аз си продавам, тъй като съм твърде дребен, си продавам на местния пазар, тържище и така нататък. Те изобщо и не искат да, как да кажа, да влизат в тази сложна механика, за която ние говорим, която сега, разбира се, задачата е да я опростим. Със сигурност ние ще направим максималното възможно, за да контактираме тези производители и да видим, но повтарям, в интерес на българския потребител да вземем онази стока, да предложим нея по такъв начин, че да бъде печелившо и за производителя, и за потребителя. Това наистина не е лесна работа, но ще си я причиним с удоволствие. Последно, само ако може, Ивелина Николова, да ни кажете, ще има ли спекули с цените? Ще се запазят ли сегашните, примерно на млечните продукти, спрямо тези нови производители, на които предстои да предлагате продукти? Хората ги вълнува това. Дали ще има елемента, това е българско, нормално е да е с 30 стотинки по-скъпо от млякото, да кажем. Аз, по-скоро на колегите бих дала думата, защото упражнението върху думата спекула може да има така отговор на мерки, които не са адекватни. Най-елементарната пазарна логика говори, че увеличаването на предлагането поддържа на практика цените най-ниски и пазарни за потребителя. Това е моето разбиране. До толкова, доколкото от нас зависи, спекула няма да има. Но вярвам, че по принцип няма да има. Разберете, това е свободен пазар, в който идва производител и той също си предлага цената, която търси. Надяваме се, че те също няма да спекулират. Опита показва, че те са разумни хора. И оттам нататък е въпрос на свободно договаряне. Пак много е важно да разберем, затова идва това послание. В момента ситуацията не е нормална. И в момента всички трябва да разбираме, че трябва да се помагаме взаимно. Производители, търговци, а дори и клиентите бих призовал да се обръщат да търсят тези стоки, нали? Защото в края на краищата, ако те не ги купуват, какво правим? И тук това, което ние от опита сме се научили да вършим в полза на производителите, няма време да разказвам колко хиляди неща и агрономи вместо тях и пакетажи, но ние се опитваме да разграничим различните сортове домати, тиква, зеле, различните типове сирена, за да им помогнем да открият онези, които имат по-голяма стойност, от които с по-малко усилие ще спечелят повече. Има ги и тези моменти. И тогава ние имаме над 30 различни асортимента домати, които предлагаме, за да можем да дадем шанс да се предлагат различните сортове през различни ценови нива. Всичко това в полза на производителите. Това, което ние обещавам като Метро не правим, е, че няма да си повишим наценки, маржове, продължаваме да работим в полза на обществото и в полза на тези производители също. От Метро подпреждение за това, че няма да има повишение от Сдружението за модерна търговия, ако може, защото вие представлявате и Lidl, и Kaufland, и други магазини, T-Market. Аз исках да допълня две много важни неща. Наистина, голямата част от българските производители са изключителни професионалисти. Те също следят борсови цени като нас, и те следят цените на петрола, и те знаят какво се случва на пазарите. Така че споделям схващането на господин Гърневски, че ако има от всяка страна разумни хора, до темата с покачване на цени изобщо няма да стигнем. Също така ми позволете пред вас да кажа, че в най-кризисните дни от 13 март насам всички видяхме телевизионни кадри от други държави, в които с дни рафтовете бяха празни. Всички търговски вериги в България не допуснахме това да се случи, което, разбира се, струваше много работа на всички. Нито пък, вярвам, че сте го забелязали и вие, имаше промени в цени. Тъй, че този пример, той е съвсем краткосрочен, но и общо трябва да се отчита, че именно защото на пазара има изключително много представители, оператори, търговци, се опитваме да пазим цените за българския потребител.
Само че мисля, че господин Матеев... Извинявайте се, ще ви прекъсна, защото точно завидал. Нека господин Матеев да приключи и тогава. Ама не беше вярно. За да приключим темата с спекулата. Благодаря, госпожо министър. Уважаеми колеги, ще отговоря принципно на този въпрос. Най-добрият инструмент срещу спекулата е свободната търговия. Няма в цялата история на човечеството измислен по-добър инструмент от това. Доказателство е това, което се случи с маските. Спомняте си, в първите дни на кризата маските изчезнаха, цените се вдигнаха до небесата. Ако в този момент българската държава беше направила грешката да сложи някакво ограничение на цените, на надценките или по какъвто и да било начин да контролира цената на този продукт, нямаше пазара да заработи, щяха да се появят дефицити, маските щяха да изчезнат, което знаем, че исторически се е случвало, когато се поставят ценови ограничения. И всъщност нямаше да се позволи на пазара да свърши своята работа, като увеличи значително предлагането. Знаете, че в момента България от дефицит на маски е на път да се превърне в един сериозен производител, който не само да завладее българския пазар, който до сега беше владян от Китай и други производители от Азия, а да излезе и на международните пазари. Знаете, че вече това започва да се договаря. Същото е при цените на храните. Ако се поставят ценови ограничения, се влизат в рискове по отношение на това дали една или друга стока просто няма да изчезне. Защото цената регулира, тя балансира търсенето и предлагането. Това са закони. Както има физически закони, така има и икономически закони. И ние не можем да ги променим тези закони. Те просто съществуват. Благодаря ви. Може ли само, извинявай, понеже различен въпрос е свързано именно с спекулата. Така е преодоляна спекулата, че в аптечната мрежа от 10 стотинки на 2 лева. Е, така сме я преодоляли спекулата. Госпожо, не знам, може би вие управлявате магазин, но не пазарувате. Как така не са повишени цените? Можете ли само на лимоните да направите сравнение на цените, които продавате? Да не говорят за другите продукти. Аз съм ваш клиент. Върнете се години назад и ще видите много. И ще видите, че... Нека да ви кажа, защото питате. Ще видите, че винаги март, април, лимоните поскъпват. Нормално. Така върви пазара. Първо, второ. Турция забрани износ. Да. Така върви пазара, да. Просто, защото обърнете внимание кога е производството в Европа и кога свършва и кога започва в Аржентина. От тук нататъка, да, дефицитите създават поскъпване. И аз за това казах. Ние не повишаваме нашите маржови наценки, но ние не можем да поемем отговорност за цялата верига на доставки. А особено пък лимоните малко се произвеждат в България, нали? Няма. Понеже е хубаво да не останете с впечатлението, че се измъкваме от отговора на този въпрос. В първото изречение, когато отговаря, ви казах, че и производителите, и търговците следят всичко, което се случва в целия свят. Когато изчезне количеството на предлагана стока или то драстично намалее, всички търговци от цяла Европа се борим за един и същи лимон в случая, от две места, от които в момента изобщо може да се вземе лимон. Абсолютно същото е за джинджер, за ингвера, за джинджифила, да. Така, в момента от Китай не могат да смогнат да експортират джинджифил за Европа. Тоест ние в момента се конкурираме за наличното на пазара намалено количество, всички държави, всички търговци от всички вериги, за да го доставим. Нали разбирате какво прави този, който в момента има тази стока? И може да я експортира. Да.
Това е. Миглена Георгиева, съм България ОНР. В тази връзка искам да попитам. Този един месец извънредно положение, който има, по какъв начин засегна вноса към търговските вериги? И също така, министър Танева, по какъв начин засегна износа на българските производители на храни? Защото знаем, че ограничено е пътуването все пак. И имате ли информация за преработвателните предприятия в мерките, които са взетите? Имат ли проблем в момента с производството? Тоест, ако се работи на смени, да съкращават работници и така нататък. Благодаря за въпроса. Първо, по отношение на износа. Истината е, че в опит всяка страна и правителство на всяка страна, засегната от пандемията, да се погрижи за хората, за гражданите, се вземат различни решения, ограничаващи, и имаме такива случаи. Имаме такива случаи за износ на пилешко месо, но всичко е в момента, всичко, което беше така спряно вследствие на определени забрани от други страни, е минимално на фона на общото производство и обичайна търговия, която имаме до момента. Казвам така, че мога да кажа, че почти няма отражение. Там, където има, продължаваме да следим процеса, до кога би продължил и как и по какъв начин да се намесим. Има, разбира се, тревожни сигнали, че за и то добри пазарно ориентирани производители, примерно на ягоди, малини, съм разговаряла, тъй като там рекултирането ще започне следващия месец. Договори за износ, които са имали с западноевропейски страни, като Германия, Холандия, са канцелирани. И това е по повод, пак казвам, карантината и ограниченията и във всички държави. Продължаваме да следим как ще се развие ситуацията. Част от мерките, които вземаме, включително и постановлението, което коментираме, е именно за смекчаване ударите от това намаление на потреблението вследствие на затворени сектори. В края на земеделския сезон или есента на практика ще имаме картина какво стана този сезон в условията на пандемия. По отношение за млекопреработвателните предприятия, а и които и да е предприятия, имаме ясни указания, формулирани в заповед на министъра на здравеопазването след наша комуникация, по какъв начин да се прилагат противоепидемичните мерки при работния състав и персонал на тези предприятия, как се действа при условия на карантиниране на някои от тях, и в тази посока няма неизяснени моменти между производителите. Тази седмица ни текат разговорите, днес следобед имаме с рибарския бранш, мисля, че утре са с розово производителите, тъй като кампанията, която предстои, е розобера. Първата кампания реколт на земеделските производители, изключително трудна. Кмета на Казанлък, вчера също говорихме няколко пъти. Всички указания като противоепидемични мерки са дадени, но пак стигаме цена, стигаме до наличности на масло, стигаме до това, че в много страни заводи са спрени за това. И така, ред проблеми, обичайни, това ще ни е първото изпитание. В тази връзка комуникираме още едно допълнително предложение по повод облекчаването на осигуряването с работна ръка. Това е нашето ежедневие. Някой ме пита, водя ли война? Ами ако мога да кажа, че водя война, сигурно то е за оцеляването на малките производители. Ако може, коалиционните ви партньори от ВМРО, моля? Въпрос към търговските вериги, да кажат как е засегнал вноса от... Да. За момента, благодарение на мерките, които правителството взе с зелените коридори и на очевидно добрия диалог между лидерите на европейските държави, този осигурен зелен коридор ни помогна много. И друго доказателство, освен че рафтовете на магазините в България не са празни, мисля, че това е най-красноречивото, което мога да ви кажа. И освен това, нашите търговци полагат наистина ежедневни усилия, за да можем да поддържаме това овладяване на всякакви рискове, да се ограничи вноса по една или друга причина. Тя може да е най-различна. По отношение на нашия износ, както министър Танева каза, за сега са много минимални, тъй като, както ви казах, Лидъл способства за износ на българска продукция в над 20 европейски държави с Лидъл мрежа. За сега нямаме откази специално за нашите производители, а те са 36 на брой, с които актуално имаме износ.
нямаме отказ на никакво количество и на никаква договорка за техен износ. И се надяваме благодарение именно и на тези политически мерки, осигурените коридори и доброто взаимодействие между европейските лидери, това да не се случи изобщо. Но може би интересно да знаете, че наред с всички защитни мерки, които взехме всички вериги, и плексигласови прегради, и защитни средства, и така нататък, при нас също имаше буквално денонощна работа да овладеем всичко, и то все още продължава, така че споделям мнението на министъра Танева, че всички работим наистина денонощно от 13 март насам. Имайте предвид, че имахме дни с над 60% намалял клиентопоток, а в момента продължава, давам обобщени данни за всички търговски вериги в сдружението, да се движи между 40 и 50%. И това е нормално. При въведен пропускателен режим, при призив хората да си стоят в къщи, така че и ние ежедневно трябва много процеси да ги реорганизираме, за да нямате впечатление, че някъде някой не си върши работата при осигуряване на продоволствието за населението. Колеги, благодарим ви за интереса. Надяваме се наистина на ефект от нашите общи дейности и светли празници на всички. Спазвайте противоепидемичните мерки. Сега отивам на фермерския пазар пред Министерство да видя как са се организирали, че те цял месец искаха да го провеждат. Хубав ден на всички!